И така, започваме с първата тема. Прокуратурата да предприеме действия за разпускане на партия Възраждане. Това поиска със сигнал до Държавното обвинение Българския хелзински комитет, като сигналът е подписан от десетки граждани. Не закъсня е позицията на Възраждане, която сега ще ви прочетем. Костадин Костадинов, къде бяха интелектуалците пуснали сигнала срещу Възраждане, когато бюджетът за култура стана 0,4%, пита той. Според информация, публикувана първо в някои американски медийни канали, пишат в позицията на Възраждане, Български хелзински комитет е изпратил сигнал до прокуратурата, омбудсмана и Висшия адвокатски съвет, подписан от 121 интелектуалци, с който иска от прокуратурата да разпусне Възраждане. В списъка виждаме имената на хора, които са известни с това, че са известни. Виждаме хора в роднински отношения, което вероятно означава, че това да си интелектуалец се предава по роднинска линия, се казва в позицията на Възраждане. Виждаме хора, които са почетни консули и хора, които са станали със страна по висящи, прощавайте, съдебни спорове с Възраждане. Около Българския хелзински комитет има общност от интелектуалци, които са винаги готови да обслужват нечии политически интереси и продължават още от Възраждане в своята позиция. Захващаме се с тази тема, излизайки от конкретния сигнал и конкретния случай, като поканихме професор Пламен Киров, който освен преподавател по конституционно право е бивш конституционен съдия. Здравейте, професоре! Здравейте, добро утро, радвам се да ви видя. Аз също. Пак сте от разстояние. Надявам се да дойде деня, в който ще ни дойдете в студиото на гости, но такъв е периода от годината, разбира се. Как се казва, наесен с песен. Наесен с песен. Дано да е така, между другото. Дано да е така оптимистично наесен. Сега, професор Киров, излизаме от конкретния случай, защото е хубаво да говорим през вашата експертност. Може ли наистина една партия да бъде закрита, прекратено да бъде нейното съществуване, с какви мотиви и как всъщност може да се установи някакъв вид противоконституционност? Излизаме, пак казвам, от този конкретен казус. Вижте, то казусите по отношение на политическите партии винаги са конкретни. Дали може да бъде обявена за противоконституционна една политическа партия? Може. Това е в компетентността на Конституционният съд. Защо може да бъде обявена за противоконституционна? Защото самата Конституция съдържа ограничения за формиране на политически партии, конституционни ограничения и ограничения от гледна точка на дейността, която може да осъществява на политическа партия. Същото важи и за сдруженията на гражданите, т.е. тук трябва да погледнем член 11 алинея 4 и член 44 алинея 2 от Конституцията. Сега, кой може да иска обявяването на партия за противоконституционна? Това са субектите, които могат да сезират Конституционният съд, разбира се. Но тук има една конкретика. Що се отнася до омбудсмана и що се отнася до Висшия адвокатски съвет, до които органи и институции Българският хелзински комитет е изпратил своето искане, точно омбудсмана и Висшия адвокатски съвет не могат да искат забрана на политическа партия, тъй като това излиза извън сферата, в която те могат да отправят искане до Конституционния съд. Те могат да атакуват само закон за противоконституционност, защото закона нарушава основни права и свободи. А кой може? Се отнася до главния прокурор, в случая няма кой да сезира Конституционния съд, тъй като временно изпълняващия длъжността главен прокурор не може да сезира Конституционния съд, тъй като не е главен прокурор. Така че, струва ми се, че горещото време се отразява в някои случаи негативно на нормалната мисловна дейност на някои хора. Българският хелзински комитет не е подбрал нито времето, нито хората, до които може да изпрати този сигнал. Ако погледнем още веднъж към Конституцията, кои са предпоставките една формация политическа, имам предвид, един политически субект да бъде застрашен от закриване, от прекратяване на съществуването? Така, значи Конституцията не допуска формиране на политически партии на етническа, расова и верска основа, както и политически партии, които си поставят за цел насилственото завземане на държавната власт. Да виждате някои от тези хипотези да е реализирана в момента? Не. Вие не ги виждате? Не се виждат, просто защото това е партия, която се е регистрирала по закон. Там е направена една проверка от Софийския градски съд, който единствен може да регистрира политически партии в България. Тя е вписана в регистъра на политическите партии.
пък и не виждам опити на една парламентарно представена политическа партия, която има третата по численост парламентарна група, да излиза извън рамките на демократичния ред за получаване на, на достъп до властта и изобщо да си поставя за цел насилствено за вземане на държавната власт. Опит за преврат от Възраждане аз не виждам. Те участват в избори, печелят колкото, разбира се, им позволят избирателите, които застават за тях, и те са подчинени на демократичния ред на управление на българската държава. Добре, професор Киров, извън тази тема няма как да не се възползвам от това, че сте в нашия ефир и да ви запитам за това, което отразяваме през последните 2-3 дни, общо взето от петък насам. Вчера видяхте и буквално цяла България в подкрепа на 18-годишното момиче от Стара Загора, нарязано с макетно нощче, обръснато, с чупен нос и така нататък и така нататък. Къде е проблема за вас в тази цялата картина? Ами ето вижте, да, аз не видях реакция на Българския Хелзински комитет. Що се отнасяше до случая с Джок Пол Фриман, те бяха много настоятелни, много активни, така че нека да живее Българския Хелзински комитет, Джок Пол Фриман, да живее Българския Върховен касационен съд, да живее и окръжния съд в Стара Загора. Вижте, законите се прилагат от хора. Те се прилагат от магистрати. И когато магистратите не са достойни за позицията, която заемат, при това магистрати, които се ползват с несменяемост, за да бъдат независими, за да могат да прилагат закона такъв какъвто е, очудваме как може един магистрат да си затвори очите пред очевидни неща. Да се спори тук в дебрите на юридическите норми и тълкованията, кое е средна, кое е лека телесна повреда. Кои обаче магистрати... Кажете само кои магистрати са си затворили очите. Говорите за прокурорите или за съдиите? Защото топката се прехвърля или поне по мое мнение. За съдиите, разбира се, които прилагат. Да си припомним какво ни казваше един френски посланник на времето и ние имахме много остра реакция. Включително аз реагирах много остро, защото не бива един посланник да държи такъв тон на нашите магистрати. Знаете репликата за гнилите ябълки. Но като че ли наистина се потвърждава, че има гнили ябълки. И то те не са в прокуратурата, те са в съда. Ние закони имаме. Няма кой да ги прилага. Това е големият проблем на българската правозащитна система, включително на съда, включително и на прокуратурата. Както да изменяме законите, защото сега чух, че отново ще се внасят изменения в наказателния кодекс. Има ли нужда от това? Наказателният кодекс е написан 68-ма година и е кръпка върху кръпка. Българските юристи не намериха сили и време, а пък и политиците също, да приемат един нов съвременен наказателен кодекс. Както да изменяте закона, наказателния кодекс, няма ли кой да го прилага? Резултатът ще бъде все един и същ и хората ще бъдат по улиците с чувство за незащитимост на техните права и с накърнено чувство за справедливост. За да бъде отстранен главният прокурор беше необходим един месец. Нали така беше? Да, така беше. Една задача на българското общество. Колко време ще бъде необходимо Висшия съдебен съвет да отстрани един магистрат, който със своите действия като такъв е уронил престижа на българският съд. За кой магистрат говорите? Длъжен съм да попитам все пак. За съдийката, която пусна на свобода един извърг, един рецидивист, тъй като тя е могла да бъде запозната с неговата съдимост и очевидно не може да загърбите очевидните факти и да се позовавате на някакви юридически тънкости, спорове, всякак било повдигнато искането, какво тя е представила в момента и така нататък. И ние ще чакаме експертизи. Ами, вижте, когато пред вас е една потресаваща картина на насилие на едно измъчено дете, Какво има да чакате експертизи? Извинявайте много. Вие как бихте постъпили в този случай? Лично отношение. Аз и вчера, може би не до там професионално изразих, че абсолютно
недопустимо ми изглежда цялата тази картина, но чухме между другото вчера и съдийския състав, начало с съдийката, за която вие говорите. Всъщност те обясниха и дадоха аргумент, че на база на доказателствата, които са били представени от прокурорите, те са взели това решение. И поради именно тези доказателства не са могли да постановят задържане на този човек и повече от лека телесна повреда. Разбира се, разбира се. Ние не трябва да пречиме на действителността да смути нашите мисли. Това е което се случва. Включително и в съдебната власт. Да не говорим пък как може МВР да допуска такива хора да бъдат охранители в дискотеки, където отиват нашите деца. Професора, какво е решението от тук нататък? Казвате, наказателен кодекс, не се намериха юристи да го направят, да го поправят, да го изградят наново от 68-ма година насам. Очевидно, имаме проблеми с менталитета, затова си говорихме и през изминалия ден с други наши гости в друга експертиза, не юридическа. От трета страна имаме едно спазване на буквата на закона, което на моменти звучи не особено адекватно на фона на снимките, които се разпространиха и ние като медии информацията, до която стигнахме. Къде е проблема? В обществото, в законите или е някаква компилация от всичко това? Проблема никога не може да бъде намерен точно в едно място, да кажем, да погледнем само съдата. Проблема е комплексен. Най-измененият закон не е закон, наказателния кодекс. Най-измененият закон е закон за движение по пътищата. Колко пъти го променяхме, колко завишавахме санкциите, да не би случайно да сме престанали да се избиваме по пътищата? Същата работа и с наказателния кодекс. Същата аз мога да ви посоча и други примери за други закони. Тогава, когато закона не се прилага с цялата му строгост, спрямо всички случаи, без оглед на извършителя, без оглед едни да минават много лекичко с административни наказания, с леки наказания, постановени въз основа на наказателния кодекс, така се случва. Чувството за безнаказаност в едно общество създава масово съзнание за ненаказуемост на това, независимо от това какво вършите. От тук нататък институциите, когато не работят, ето ви картината, която ние наблюдаваме и всеки от нас може да я констатира в ежедневието си. Понеже го споменахте малко по-рано в разговора, очаквате ли някакви действия по отношение на съдийския състав, отстраняването на някои магистрати, които са работили по този случай? Вижте, бях очуден как може да отстраним главен прокурор въз основа на това, че е казал, че в парламента има политически буклуци. Ми това е масовото съзнание на българина. Ако срещнете по Витушка 100 човека и попитате какви хора работят в Народното събрание, сигурно 80% от вас ще ви кажат, че са буклуци. В същото време имате един съдия, който си затвори очите пред очевидното. Той уронва ли престижа на съдебната власт с действията си като магистрат? Вие погледнахте ли в какъв вид се появи пред камерите на различните телевизии председателя на окръжния съд в Стара Загора? Ако това не е уронване на престижа на съдебната власт, аз не знам кое е уронване на престижа на съдебната власт или този текст е вкаран в Конституцията, за да може да се справяме с неудобните магистрати, а други да ги толерираме. Благодаря ви, професор Киров, за този разговор. Благодаря ви. Очакваме ви да ни дойдете на гости в студиото на Твоя ден. Със сигурност ще има още много теми, които да разискваме с вас на фона на това, че се готви конституционна реформа в 49-я парламент. С най-голямо удоволствие. Така че до скоро. Надявам се на есен да имаме и повече яснота и за Комисията по конституционни въпроси, която ще заработи всичките промени в Конституцията, които бяха представени. Да видим докъде ще ги докарат депутатите. Уважаеми зрители, отиваме към една реклама. Веднага след това ще си говорим за информацията, която излезе, че Украина е потвърдила освен всичко това, че в Саудитска Арабия започва подготовка за преговори за мир. Какви са шансовете наистина да бъде преустановена войната в Украина? Кремъл иска да разбере целите на планираните в Саудитска Арабия разговори за Украина. Всичко това предстои да обсъждаме след малко.